Ето ви час 3! Веднага след час 2. Какво става? С фенерче! Какво става? Сега ще купим дупа до Китай. Хайде. Или ще излезем Чакай малко ни от такова. От... Май да го снимаме оня косматия тогава. И ако извадим някоя риба да вземе да я потупаме с тази лопата. горката риба. Шовле! Нямам да е лопатата. Дай ми я за малко. Казах да ми я дадеш за малко. Виж какво ще направя след сега. У Майнкрафт сме, нали? Аре сега ли ти искаш още риба? Не! Не! Падни, бе! Падни! YouTube това... Не се чу. YouTube това са фалшиви удари. Не, наистина са фалшиви удари. Ти можеш да го... Вярно е! Аз си едно сме оставили камера. YouTube! Вие бяхте пранкнати! Ай сега удари пак. Снимки от опадата! Айде да имитираме се едно е паднало в водата. Човек, аз снимам в момента. Защо те го каза просто? Ай да имитираме. YouTube! Вие бяхте пранкнати! Колко обича се, бе? Уигели му! Ти не съм видя на камерата, пак го Колко часа? направи. Чакай сега. 8:30. Имаме още половин час. А трябва да фана риба. Иначе Виктор е идиот. Не съм! Уигели, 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 не по мене пясък е! Няма да те снимам, ще те изключа! Ще те махна от Big Star Games, ей! Ей! Не го прави! Такова ще мене! Олеле, може! Ти си много крипи. Техническа неизправност. Не! Позирай. Хайде. Повежди ме тапак! Къде са, бе, батко? В газети. Не! Не, ай става. Ти сте ли као? Супер, шпагат! Не, наистина. Аз ще правя пички кадри на колко. На фани нищо. А, то да хвани нещо, а?